Те ли било? Тъй значи. Той може да праща заплашителни писма за стамбулийски. Може да образува фронт срещу Цънков. Може да коли беси нагоре-надолу из България. А аз една художествена поема не мога да публикувам, тъй ли? И защо? Защо да им мълча? Сега не е времето да се мълчи, някой трябва да каже истината. Това той най-добре го знае. Ще ми казва той на мене. Знава с какво ми казва. Да си трая. Това ми казва. Да си седя кротко на миндерчето, да си гледам трамвайта, да си пуша и да си трая. Друг път. Всеки знае да си трае. Зато и сме се докарали до тук, това българинът най-добре узнае да трае. Аз пък няма да трая. Ще си кажа. Всичко ще си кажа. Заради децата ми ще си. Аз такъв живот като той, дето го живея за тях, на кой искам. Аз съм им баща. Такъв пример ли да им давам? Да си пуша на миндерчето. И после какво ще ми раждат преклоноглавци и въздухопродавци? Аз такъв пример на моите деца няма да давам. В България станаха работи, които потресоха целия свят. Писателският съюз мълчи. Дълбоко под народа тътнат, може би близки трусове, ниско над народа пищят заплахите на утрешния ден. Писателският съюз мълчи. Българският писател мълчи. Аз няма да мълча. Да се знае. Даже някой от Запад, ако се излъжа, а той да я запита какво Раджиба става в България, аз ще му кажа. Всичко ще му кажа. Истината ще кажа. Тук ще кажа. Е забранено да се говори, да се мисли, да се пише, да се чете, а най-цедни и да се живее. Седно да ми чете морал. Къде отида Георги Шейтанов безстрашния? Анархизъм, вятър, приятелство, баста! Ако ми беше приятел, нямаше да се опитва да ме разобеди. А ще да ми каже: Гео, така и така, поемата ти е най-гръмката, най-настръхващата, най-суровата, която съм чувал. Веднага трябва да я издадеш. А той ми вика: седи си! По цял ден седя на този стол да превеждам, за да изкарам стотинки за 100 грама масло. Няма вече да седя. Той ако е решил да сяда, да сяда. Народът се е схванал от седене и блеене. И той сякаш не знае какво става. Ти що не мълчиш, а? А що да мълча? Ти трепеш с револвера, аз стрелям със словото. Словото ми е на мене оръжието. Със словото аз браня човека. Да, аз обичам човекът и той то. Човекът е всичко. И цел, и мечта, красота, и любов, и изкуство, и дух, и свят, и Бог. Човекът над всичко. Ти вече си решил, Вик. Нищо не съм решил как се решава такова нещо. Само ядове. Не му тия и ядове. Права е, мила, че лошо ще стане. Права е. Ама да не би сега да не е. Пат, ни тъй, ни иначе. Ама тая поема си е моя. Ще правя с нея каквото аз реша. Да ми седи на рафта и да ми събира прах, тая няма да я бъде. Поетът пише, народът го чете. Точка! Как иначе? Щом забраняват да се пише и говори, тогава трябва да се крещи. Да се крещи до небесата срещу тоя драконовски закон. Ама ще ми навлече неприятности. Вярно е! Едва намерихме пари за тоя брой, не го ще го приберат. А децата гладуват.
мила гладува. Ама Гео Милев съвестта и перото си не продава. Какво ако ме съдят? Ще се защитя. Ще ги направя очите им да извъркнат. Сега глоба, ако ми сложат. Това ще е лошо. Лошо ще е. Старият няма вече парите да ми даде. Заем ще трябва да взимам тя мила. Не, нищо няма да кажа, ама аз си знам. Знам какво ще си помисли. Нали ти казах, това ще си помисли. Тя не ми е крива. Не ми е крива. Все е до мен. Все ме разбира. Само тая пуста поема. Недейта, недей, какво толкова. Най-много да ме затворят. Ама за колко пък ще ме затворят? Година, две, най-много ще си работи от затвора. Тък му ще имам достатъчно време. Може и 3 години да се начак пък толкова. Никога не съм заклал. За какво има да се занимават с мен? Един поет, нищо особено. Аз искам само хората да знаят какво се случи през септември 23-та в България. Това искам. Ако има някой, който не е чул, не е чел, не е разбрал, да прочете моята поема и да си каже какъв народ бе. Боже, какъв народ. Това искам. Народът да прочете, да стане от миндерчето, да спре да се тъпче с мазни наденици и да вземе да помисли. Да си смъкне пердето от очите. Аз нали за това съм тук? Да подсетя народа, че има перде на очите. Че го мамят, мачкат, бият, убиват по негова воля, защото не казва ни гък, ни мък, мъка брат. А нагъват пасти на вересия и тайно си пълнят бузите, за да имат за зимата народ без пасти. Народ ли е? Народ е. Народ без кебабчета. Народ ли е? Народ е. Народ. Без комод народ ли е? Велик народ е, народ без воля. Народ ли е? Нищо не е. Какво толкова бе? Да можеш свободно да се изкажеш. Да си напишеш една поема. Да си я пуснеш в собственото списание и никой да не те закача. Няма ли на света такава държава, бе? Химера ли е любовта между хората, бе? Господ само при кебапчетата ли е, бе? Или поне да не се казва септември. Много е май. Директно. Може друго яче да я кръстило, че е измисля, че не е по действителни събития, за да не ми се заедат, ама как друго яче, като тя се казва септември и то и то. Може майта е. Нали това е финал? Септември ще бъде май. Ще бъде, ама май още не е дошъл, брат. Още газим септемврийската кърва латиня. И ако продължава да мълчи поетът, ако продължава да плюска народът, ако продължава да не хаелитът никакви пасти, никакъв бог няма да ни спасят. Напуки го казах на мила, че утре пускам поемата. Напуки го казах. Ама ще я пусна. Честна дума. Решено е вече. Пускам бомба в сърцето на тиранина. Мила знае. И Шейтанов знае. Тая поема не може да не бъде публикувана. Тая поема е за човека. Брой 7-8 на списание Пламък. Година 1. Страница 1. Септември от Гео Милев. Баста!